Приветствам с добре дошли на нашата малка беседа по случай 100 години от Балканската война. Преди да започнем, искам да изкажа нашата голяма благодарност на директорката на читалището, госпожа Жанета Иванова, без чието съдействие това нямаше как да се осъществи днес. Искам също и да ви кажа мотивите, за които ни натарахме да организираме тази беседа. Мотивирани фактът, че през миналата година държавите Турция, Гърция, Сърбия и, забележете, Македония направиха съвместно честване по случай 100 годишнината от Балканските войни, докато в България, дори в по-големите градове, нямаше такова. Това е срам и неуважение към нашите герои. Ние с нашата малка беседа искаме да дадем нужната почет към героите, дали живота си за България, и също така герои, които едва ли днес щяхме да сме свободна правова държава. Преди да започнем, ще ви кажа, че това е беседа, така че това предполага дискусия. Който от вас иска да зададе към нас някакви въпроси, може да ги зададе. Надявам се, че ние ще можем да отговорим. Също така някой, ако иска да ни допълни, нека да ни прекъсне и да допълни по всяко време. Пожелавам ви приятно слушане. Надявам се беседата да ги хареса. Започваме. След вековно съществуване на българската държава, през 1396 година спадане на Търновската крепост под османско иго постепенно угасва и Второто българско царство. В края на 14 и началото на 15 век под навизите на турците падат всички балкански народи. Така постепенно целият Балкански полуостров бива завладян от турците. Още самото начало на завладяването си, балкански народи правят множество опити да се освободят, но уви, те се явяват неуспешни. Особено активни в това отношение са и българите. Затова свидетелстват въстанията на Константин и Фружин, първо и второ Търновско въстание, Чипровско въстание, но всички са неорганизирани и локални и не успяват. Заедно с тази борба за освобождение започва и хайдушкото движение. Но много по-важна борба, която българите започват, е за независимо българска църква, която по това време се намира под лоното на Цариградската гръцка патриаршия, и независимо, самостоятелно българско светско училище. Това са двете институции, които спомагат за духовното израстване на българската нация и я правят способна да води организирана борба срещу турците. Това се случва през 1876 година, когато избухва Априлското въстание. То, за съжаление, е потопено в кръв, но постига политическите цели. На първо място, цяла Европа разбира за издевателствата на турците над християнския български народ. Става ясно, че сами едва ли ще успеем да се освободим от османците. Така, под претекст, че защитава своите християнски събратя, но имаща сериозни стратегически и политически цели, през 1877 година Русия започва война срещу Турция, която през 1878 завършва с освобождението на България. От дистанцията на времето можем да се уверим, за съжаление, че думите на апостола на свободата Васил Левски, че който ни освободи, той ще ни зароби, се оказват вярни. Освободителната война завършва с така наречения Берлински договор, който разпокъсва българските територии на множество части. Днешна Северна България става васалното и трибутарно княжество България, т.е. подвластно е на султана. Днешна Южна България остава автономна провинция в Османската империя под името Източна Румелия, докато земите Одринска и Македонска Тракия, и Одринска и Беломорска Тракия и Македония остават под османско иго. Така, след съединението на Източна Румелия и княжество България през 1885 година и обявяването на независимост на България през 1908 година, единствената задача пред целокупния български народ е освобождението на останалите пробени земи, а именно Одринска и Беломорска Тракия и Македония, и обединението с българите там. През това време обаче и останалите балкански народи предявяват претенции към Османската империя.
Така се сформира така нареченият източен въпрос за разпределението на териториите на разпадащата се Османска империя. Този въпрос с времето постоянно се изостря. За балканските народи става ясно, че единственото разрешение е започване на война с Турция. Така, в началото на 1912 година правителствата на България, Сърбия и Гърция започват договаряне, в което се опитват да привлекат на своя страна Русия и Великите сили. В процеса на договаряне се включва също така и Черна гора. Сега ще продължим нататък с Балканския съюз. Казвам се, както Константин ви спомена, аз ще говоря за дипломатическата подготовка на Балканската война, защото в геополитиката с пълна сила важи максимата, че битките се печелят от войниците, но войниците се печелят от дипломатите. Както Константин вече спомена, Балканският съюз е военна коалиция, насочена срещу Османската империя. Предпоставките за нейното създаване реално възникват към 1911, когато в България на власт идва правителството на Гешо Данев, което с оглед на дипломатическата обстановка в Европа и изострянето на напрежението в Македония е принудено да започне преговори с съседните държави. Именно в тези дипломатически преговори нашето правителство в стремежа си да осигури един успешен край на бъдещата война прави редица компромиси, но също така и много грешки. Грешки, които в последствие ще се окажат трагични. На първо място България сключва договор с Сърбия на 13 марта 1912. Този договор предвижда военно сътрудничество и гарантиране между двете страни по отношение на атака от трета страна, без да се споменава изрично Османската империя и за двете държави е ясно, че всъщност съюзът е насочен към нея. Проблемът в този договор е, че за първи път българската държава се съгласява на компромис по отношение на делимостта на географската област Македония. Тя е поделена на така наречената спорна и безспорна зона. Според клаузите на договора, безспорната зона ще бъде анексирана от България след края на евентуално успешната война с Турция, но за безспорната зона се предвижда един арбитраж между България и Сърбия, като арбитър ще бъде руският император, който трябва да прецени коя от двете държави да анексира северната част на Македония. Тази договорка съвсем не отговаря на фактическата обстановка в тази географска област, където българското население е абсолютно доминиращо. Въпреки това, двете държави започват активна подготовка за бъдещата война, като по-късно през годината те договарят и военните клаузи, където нашето военно командване допуска също така мога да кажа една грешка. Предвижда се в Македония да действат по 100 000 бойци, българи и сърби. Но български генерален щаб преценява, че тези сили са му по-необходими в Източна Тракия срещу основните сили на Османската империя и по тази причина редуцира своите части в Македония едва на една дивизия. Това в последствие ще даде основание на Сърбия да претендира за преразглеждане на териториалните клаузи и ще иска по-голяма част от Македония. Вторият договор, който България включва е с Гърция на 29 май 1912. Самото започване на преговори между България и Гърция се явява един... Може ли малко по-силно, извинявай? Да, разбира се. Самите преговори между България и... Може ли да продължим? Може малко по-силно. Самите преговори между България и Гърция са един голям компромис, защото още от 19 век, вероятно сте запознати за конфликта между българската екзархия и Цариградската патриаршия и въоръжения конфликт между четите на Вморо и така наречените гръцки андарти. Този конфликт е особено ожесточен, като може би е редно да спомена, че в този период гръцкото движение в Македония има за девиз зловещата фраза "Българин да не остане". Въпреки това, двете държави сключват военния договор, като той обаче не предвижда никакви клаузи за бъдещото териториално поделяне на Македония, което неминуемо вследствие довежда до сериозни конфликти между тях. Последният трети договор, който оформя Балканският съюз,
е сключен през лятото и есента на 1912 с Черна гора. Този договор има по-скоро политическо значение, тъй като Черна гора разполага едва с 40 000 бойци, но сключването и в Балканския съюз се засилва легитимността му и подкрепата, която той получава за войната срещу Турция в цяла Европа. И за да бъде наистина пълен прегледа на дипломатическата обстановка в навечерието на войната, трябва да споменем и за позицията на Румъния, която е ключова. Румъния по естествени причини няма как да се облагодетелства териториално от Османската империя. Ето защо тя решава, че трябва да получи компенсация от някои от балканските съюзници и за тази цел се избира България. След като през 19 век е анексирала Северна Добруджа, тя насочва апетитите си към Южна Добруджа, за да утвърди своя износ на Черноморието. Така, през 1913 България е принудена да отстъпи Силистра заедно с околните села след посредничеството на Русия, но дори при този голям компромис Румъния продължава със своите претенции. Така сформираният съюз започва подготовка за военни действия срещу Турция, която на 16 септември обявява обща мобилизация. Това дава повод на съюзниците държави да направят същото. На 22 септември на извънредна сесия Българското народно събрание обявява мобилизация и сформирането на войската. На следващия ден е сформирано и главното командване, което ще ръководи военните действия. Естествено, цар Фердинанд е главнокомандващ, помощник главнокомандващ е генерал Михаил Савов, а началник щаб е генерал Иван Фичев. Впоследствие цар Фердинанд, преценявайки, че няма бойните умения и качества на генерал Михаил Савов, го назначава за главнокомандващ. По същото време западните сили изпращат нота до Турската империя с настояване за бързи реформи. Реформите обаче биват отхвърлени мигновено от Турция, а също така на 3 октомври тя скъсва окончателно дипломатически си отношения с правителствата на България и на Сърбия. Нашето правителство решава да действа твърдо и на 5 октомври обявява война на империята. Но още на 4 октомври с вербална нота Турция съответно е обявила войната. Така отговорността за началото на войната е разпределена между двете държави, между България и Турция. В същото време съюзницата армия в навечерието на Балканската война наброява 895 000 души, от които, забележете, 600 000 са българите. Т.е. много повече от войските, които отделят другите държави в този съюз. Нашето командване решава да сформира 3 армии, разположени в източна Тракия, като първата армия се командва от генерал Васил Котинчев и тя трябва да напредне по долината на река Тунджа. Втора армия на генерал Никола Иванов трябва да напредне по долината на река Марица и да блокира една от най-добре укрепените турски крепости, а именно Одринската крепост. Трета армия на генерал Радко Димитриев служи като стратегически резерв на първа армия и тя трябва да напредне в Странджа по посока Лозенград. Своевременно планът на турците предвижда те да се съсредоточат именно там в източна Тракия своите най-елитни войски и в насрещен бой да разбият българите, като навлизайки в наша територия, те трябва да се разделят на 2 армии. Едната от които да поеме към старата ни столица Търново, а другата към София и така да ни се крушат окончателно. Първите битки започват на 9 октомври с срещни боеве при Гекченли, Севилово, Петра, Ескиполис, Ериклир, в които българските войски буквално помитат турците. Следващата сериозна битка пред българите, навлезли в турска територия, се очертава битката при Лозенград. Лозенградската настъпателна операция е проведена в периода 22-24 октомври. Константин вече обясни какви са били плановете на двете армии, съответно турската и българската. Който само ще може ли да превъртиш това? Като трета българска армия, която, както бе обяснено, е оставена в резерв,
се насочва към Лозенград, като преди това Първа и Втора българска армия успяват ефективно да спрат настъплението на турците от към Одрин. Трета армия, чието движение е останало незабелязано от турското командване. Впрочем, това е една от, може би, най-големите заслуги на нашия генерален щаб, че успява доста умело да прикрие движението на тази военна част. Трета армия се насочва към Лозенград и започва своето настъпление на 22 октомври, като на следващия 23-ти турците, включвайки сериозни резерви в сражението, успяват да спрат нашето настъпление. На следващия ден, след като те са от своя страна българите ги обръщат в отстъпление, на следващия 24-ти нашата армия се готви за финалния щурм, който трябва да превземе Лозенградските укрепления. Но настъпвайки към крепостта, под командването на генерал Радко Димитриев, българите установяват, че тя е изоставена от турската армия, вследствие на което я превземат без бой. Редно е да се спомене, че това сражение има особено голямо значение. На първо място то има сериозен психологически ефект. За първи път българите постигат една, бих казал, безапелационна победа над някогашните си завоеватели. Освен това, българската армия успява да осъществи първата част от своя боен план. Едно от най-сериозните укрепления в Източна Тракия е превзето и сега българите могат да насочат своите сили към по-нататъчно настъпление към столицата Цариград и също така към обсада на Одринската крепост.